обрат в Брюксел, председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен отложи планираното за днес официално обявяване на имената на 26-мата нови комисари за следващата седмица. Включваме сега журналистът Момче Минджов, за да ни разкаже каква е причината. Момче, здравей, радвам се да изгреждаш нашия ефир. Да спомена само, тъй като е коректно и към колегите от Клуб Z. Всъщност Момче Минджов е кореспондент на Клуб Z от Брюксел, така че важно е да го кажем. Значи имаме новини. Едната е Екатерина Захариева, беше избрана от Урсула фон дер Лайен преди ден. Това ще бъде нашия еврокомисар. Имаше спекулации за ресорите, между другото. Все още това нещо няма да бъде... няма да бъде оповестено от Урсула фон дер Лайен. Да споменем обаче на къде клонят везните, защото Политико така направи свои прогнози. Добро утро. Добро. Политико прави прогнози и в тях трябва да се вглеждаме, тъй като Политико е на практика неофициалният официоз, така да го наречем. Това е добре информираното издание, което получава с предимство информация. Между другото, Политико написа първо, че Екатерина Захариева ще бъде избрана. Преди това да се официализира. Да, но сега в този случай едва ли е нещо ново, тъй като знаем, че Урсула фон дер Лайен държи на баланса между половете. Много малко бяха жените, а пък България и даде тази възможност, тъй като се оказа единствената държава, която номинира и мъж, и жена, както беше поискала самата Урсула. Дадохме и тази възможност. Но вижте сега, аз не бих отдал такова голямо значение, тъй като кандидатите са много, но еврокомисарът от една държава е един. Нали? Не може всеки да бъде еврокомисар. Така. И това е положението. Вече тя е преценявала кой какъв ресор може да поеме. Защото, например, ето Юлиан Попов е човек, който е повече за екологията, за климата. Нали? И явно там вече тя има някои определени предпочитания. Дали на професионален, дали на регионален принцип, това вече те първо ще разберем. Тези неща ще ги разберем вече като започне работата на новата комисия. Извинявай, само секунда. Политическото лобиране в случая би могло ли да даде влияние на избора на Урсула фон дер Лайен, коя от кандидатурите да избере? Защото ние знаем какви са отношенията и с Бойко Борисов, с партия ГЕРБ. Самата тя присъстваше, ако не се лъжа, в предизборна кампания, дойде в България, за да подкрепи ГЕРБ в Пловдив, ако не се лъжа. И така нататък и така нататък. Защото има отзвук тук на вътрешно политическо ниво. Да, може да се каже, би могло, защото случая... Но все пак това няма да бъде официално, това няма да бъде официалната версия. Т.е. тук има два много изгодни фактора в полза на Екатерина Захариева. Първо, че е жена, второ по партийна линия. Но, разбира се, това е недоказуемо, чисто юридически. Нали? Разбирате, да. Ние може да си приказваме всичко, но чисто юридически не е доказуемо. Още повече, нали, тя е така регионалната политика. Забележете, тя е била министър на благоустройство. Замминистър, да. Беше заместник-министър при Борисов, да. В кабинет на Борисов. Да, така че всичко е възможно. Това също казвате дава преимущество на Екатерина Захариева. Разбира се. Така че се видят нещата. Но оценката, т.е. тези изводи бихме могли да си направим след като новата Европейска комисия започне работа. И вече може би трябва около една година да мине, за да видим активността на еврокомисарите и вече да си дадем... И тогава вече може би ще стане по-ясно, нали, как е действал на регионален принцип. Нали, говори се за справедливост изток-запад-север-юг и така нататък. Но не трябва да забравяме и нещо друго. Нашата по-слаба позиция в сравнение с други европейски държави би могла да бъде обяснена и с факта, че България няма постоянно от много време постоянно правителство. Че все пак едно е да те номинира редовно правителство, друго е служебно. Независимо дали е от партията на Урсула фон дер Лайен или не. Това е мое мнение и не само мое, разбира се.
Да. Сега искам да ти прочета един цитат. Вчера слушах след новините Милен Киремечев, бивш заместник министър на външните работи. България е единствената от 27-те страни членки, казва той, която представи две кандидатури за еврокомисар и с това година Урсула фон дер Лайен. Това го правим за втори път. Предишните две кандидатури са на Даниел Лорер и Илияна Иванова. Направихме точно обратното на това, което направиха всички останали страни членки. Трябваше да изварим кандидат и да кажем ресор, за който да се борим. Има ли резон и наистина виждаш ли аргументи през журналистическия ти опит? Да, разбира се, че има аргументи, но на първо място е необходимо да има редовно правителство. На първо място това е необходимо. На второ място е необходимо в определени случаи да бъдат потиснати тесно партийните интереси и да се действа в интерес на държавата. Но тук ние не откриваме Америка в това отношение и бих дал един много по-скандален случай с Полша, защото в периода 2014-2019 година председател на Европейския съвет беше Доналд Туск, бивш премиер на Полша, който и сега министър-председател. И тогава Полша, ръководена от Право и справедливост, гласува срещу него. Гласува срещу своя си човек. Тя искаше друг човек да бъде председател на Европейския съвет. Дори имаше друг кандидат поляк. Мисля, че беше, но във всеки случай гласува против Доналд Туск. Така че не откриваме Америка. Този случай с Полша бих казал, че е по-скандален. По-скоро друго ми изниква на мен като въпрос от това изявление, което ви цитирах на господин Киремечев. И то е: сбърка ли България най-вече, че не посочи конкретен ресор? Ние до последно чакаме все едно да видим какво ще остане за нас. Извинявайте. Може и да сме сбъркали, но нямаше как България да настоява за ресор при положение, че няма редовно правителство. От колко време нямаме редовно правителство? Просто няма думата. Освен това, има и нещо друго. Обърнете внимание политиката по отношение на конфликта в Украйна. Нали? Изказванията на определени ръководни фактори от България. И не напразно по-важните ресори в това отношение отиват в Балтика. Ето вижте сега, върховен представител за външна политика ще бъде Естонка. Литовец номиниран за отбранителната промишленост и сигурността. Това вероятно ще бъде този пост еврокомисар по отбраната, но ще получи някакво друго, нали, друго название. Има значение и този фактор, според мен. Добре. И още нещо да задълбочим към ресорите. Какво се очертава да получи България? Ами България, като гледам, може би ще получим регионалната политика. Защото се говореше за кризите и бедствията много активно. Защото може и за кризите. Може да бъде и за кризите, разбира се. Това е последната спекулация. Нека да видим какво става. Просто сега някак си фокусът е изместен на друго място. Нали, официалната причина за отлагане на обявяването е замяната на словенския кандидат. Знаете, че Словения замени Томаш Весел с жена Марта Кос и официалната причина е, че Урсула фон дер Лайен трябва да интервюира нея. И може би пък тук вече има някаква причина за някакво разместване. Това предстои да видим. При всички положения, ако получи Екатерина Захариева управлението при кризи, това ще е за втори път български еврокомисар ще поеме този ресор. Спомнете се, че това беше когато Кристалина Георгиева беше еврокомисар по това направление. За хуманитарната помощ и управление при кризи. Това вече би било един доста добър ресор, доста престижен. Тъй като знаем, че Европейския съюз е най-големият донор в света и трябва да припомним, че когато беше еврокомисар по управлението на кризи, Кристалина Георгиева координираше помощта за Хаити, което беше буквално силната от земетресение. Добре, и на финала на нашия разговор искам да се отдалечим от еврокомисарите за момент. Разбира се, ще проследим кога ще бъде насрочено разпределението на ресорите, оповестяването им на обществеността. Ще го отразим, разбира се, при всички положения, ще държим връзка с теб. Но този план на Супер Марио, на Марио Драги, бившия премиер на Италия, план за развитие, рецепта за оцеляване на Европа, как се посреща в момента, към днешна дата, като реакции? Противоречиви са реакциите. Най-вече преобладават, така, по мое впечатление, преобладава мнението, че
реакцията е закъсняла. Но това не за първи път, не за първи път има такива обвинения към Европа и те не са само, те не са само в сферата на икономиката, те са в политическата сфера, включително знаете, че се говори, че войната в Украина се дължи на бавните реакции на Европа и на нерешителните действия. Те първо ще видим, думите са едно, делата са съвсем друго. Това, което може... Не се, Европейския съюз не се е разпаднал и няма да се разпадне. Това съм вече има ли такава нотка, която усещате като изводи в този доклад на Драги? Защото той говори за 800 милиарда евро инвестиции или тези нотки за евентуален бъдещ разпад на Европейския съюз идват от различните тълкования вече на това, което пише в доклада от различни говорители? Не, нотките за разпада идват от антиевропейските сили, на които, за съжаление, много хора вярват. Иначе за инвестициите звучи добре. Въпросът е как ще бъдат намерени тези инвестиции. Да. Това е много важен въпрос. Не може вече само с заеми, знаете, нали, тези пари, които ще, нали, за възстановяване от пандемията и тук има страшно много заеми и така нататък. От тук не е ясно просто как ще бъде. Наистина не е ясно, но все пак аз не съм икономист, а Марио Драги е. И при това е бивш председател бивш управител на Европейската централна банка. Да. Така да. Че ми се иска да вярвам, че все пак има от някъде черпи основания за своите, за своите заключения. Има истина в точните числа. Да. Благодаря много за това включване, Момчи. Сега ще... Момчил Инджов, наш колега, журналист, кореспондент на Клуб Z в Брюксел, на когато винаги разчитаме в ситуация, в които искаме да научим малко повече от това, което ни се дава като официална информация за европейската политика и процеси. А сега, ако имаме възможност, колеги, нека да припомним на нашите зрители какво вчера се казаха на вътрешно политическо ниво. Една малка част, бих казала, от политическите лидери, визирам Бойко Борисов и Асен Василев, по отношение на Еврокомисията и нашия еврокомисар като представител на България. Да го чуем.